Бабо, разкажи ми приказка. Добре, но да знаеш, че тази приказка все още няма край. Как така? Слушай сега и ще разбереш. Разказват, че тази чешма не е направена от човешки ръце. Една нощ самодивите слезли от гората и край това вековно дърво заплели танц. Най-малката, влюбена в един местен овчар, знаела, че любовта им е невъзможна. Сърцето й било изпълнено с тъга. Тя отклонила един малък ручей от великата подземна вода, за да може да гледа овчаря, като идва сутрин да пои стадото си. Години по-късно уважаван учител на смъртното си легло дарил своето имане, за да се изгради белокаменна чешма. Скоро тя се превърнала в сърцето на селото. В жежките дни старите разказвали приказки на сянка. Младите си правили слънчеви бани, а дечицата търчали около водата. Но няма я вече тая гълчава. А промяната на времето и пресъхващите реки оставят след себе си само пукнатини и суша. Бабо, хубава е, ама знам, че си е измислила. Сега заспивай и да знаеш, че тази приказка още не е свършила.